Как се изтърколиха толкова години, бе? Абе аз, като че ли вчера беше да пеех в ансамбъла и сега. Поканеха ме да дойда в София, да се явя на конкурс. Аз не разбирах какво е конкурс, не знаех какво е и дойдах. От конкурса помня, че Филип Кутев вече като отидахме в ансамбъла, както го казвахме ни, те като направиха тук конкурса и след това дойдаха в Кутева, бай Иванка Вълджиев и тук в Ямбол направиха един конкурс. И там се явиха доста момичета и той там ги питаше: ти знаеш ли Димо на Рада до мъже? Знам. При как си Вълкана? Това. Много беше хубаво за нас, които бяхме дошли от селата, беше много хубаво. И Филип Кутев пееше мелодията и ние след него. Така учахме ни. Че ние бяхме 40-50 певици. Ние като викнехме, всичко заглушаваше. Какво ни... Боже, сегато и ансамбъл ли? Няма ансамбли вече. Няма. Боже, как съм се мъчила, да знаете. Той да пееш без съпровод е страшно нещо, ти го знаеш поне. То бяха много турнета. Франция, Англия, Белгия, Холандия. Но това са най-хубавите ни турнета, най-хубавите. С посребре
В Америка всяка вечер пеех аз, всяка вечер. Нямаше концерт, на който да не пея. Те не разбираха думите, ама може би гласа, не знам. Момчил си Кончико беше, каква е? Там пък, там имаме с Колю Ганчев. Колю Ганчев винаги ми казваше някой, как да го кажа, някой рефрен ли, как да го кажа. Той казва, ей това, ако изпееш, ще бъде много хубава песента. И от него имам там една извивка, която е много красива. Много често казваха така от публиката, че кавала и гласа не можеш да ги различиш. Така са бяхме спяли. Когато Мила Павлова беше болна, вече знам, че неизлечимо болна беше, и пита, тя Магдали, как се казваше, имаше една артистка, тя я питала, Милия, кажи кои артисти да видим. И тя казала, не искам никакви артисти, искам само Вълкана да ми изпее една тъжна тракийска песен. Това е, да. Но и после тя като почина, аз бях в Америка или бях къде, и на гроба и вече на 40 дена ме накараха да изпея една песен. Това беше последното желание. Разболяла се хубава Яна. Ама тя наистина беше и за нея. Бяхме с Валентина Диспотова на едно място,
на сватба ще пеем. Защото стайка нямала да може да пее, нямала да може да дойде и даде на нас. Леле, ние като не сме пяли на сватби. Цяла нощ ние не спахме да мислим кои песни и как да ги вържим. Ах, това е нещо страшно. Елена Граматикова като дойде, като се започна по нейните песни, оле, пяхме, ама как пяхме, ние си знаеме. Мисля, че е изпято и е дадено. Друго какво да кажа? Защото все пак това да го дадеш не е лесно. Много е тежко да си изгубиш песните. Много тежко. Но няма как. Изпът върви
музиките има още нещо.